И здравейте хора, малко почнахме тук с реклама. И днес ще играем... Пак ще играем гладна акула. В момента току-що почнах малко. Правих един клип, обаче вместо да цъкна паузата... Цъкнах на спирането на клипа. И сега трябва... И сега ще атакуваме хора, които смятам, че са или от Китай, или от Виетнам. Съдих по шапките им. Ей, чакайте, какво е това? Някакъв странен вид. Нещо. Добре, няма няма да атакуваме виетнамците днеска. Аз така и нещо, защото съм гледал документации за виетнамската война. Обикновено виетнамците винаги имаха онези шапки китайските. Това не е важно. Важното тук е, че искам да включа следващата акула, която е... И съм необяснимо гладен сега. Ей. Окусна нурка. Не. Добре, ами да се надяваме, че този път няма без да искам да цъкна на бутона за спиране на клипа. Супер! Добре, да продължим. Това ли? Това е края. Сериозно. Оле, това са гигантски раци. Видите, са малки тия. Добра, майше и тука. Той може ли от тука да продължим? О, майше да. Да видим. Не, не можем. Трябва да изведем гигантските раци. Ами, тука има ли нещо? Не, няма нищо. Да, тука няма нищо. Добър сме на... Малко по-различно място. Body pressure damage. Оле, ля, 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 не искам да умра. Добре, да се надяваме да се оправим малко сега. И съм необяснимо гладен и тука има ядрени отпадъци. О, супер, не знам това какво беше, обаче беше нещо. Значи, той беше доста гигантска. Добре, почти умряхме тука. Да се опитаме да атакуваме виетнамците. О, стига де! Добре, тогава пък ти. Както де? Ами просто да продължим. Хайде да. Бъгна ли? Това бъгна ли ми? Вижте колко злато получихме. Вижте колко злато събрахме. Супер, отключихме тази... О, 6000. Сериозно. Ами тогава да събираме още злато. Трябва да отключим тая кала, после тая тигровата кула. Тогава великата голяма... И тогава голямата... Великата бяла акула? Да, великата бяла акула се нарича, това не знам какво е. А тая мача е мегладон, една най-голямата акула, това не знам какво е. Това е мозазаври, това не знам, това е китка шолот, това е нещо, това е чудовище от Лохнис, това тук е Годзила. Ама сериозно, ако искате го проверете, ако искате проверете в интернета, защото сега не ми лъжа аз тук. Трябва обаче да съберем 6000 злато. Искате и другият клип, предишния ще го кача сигурно. Майче да. Не, няма. Не трябва. Добре, както и да я продължим. Право при вземната мина. Какво? Какъв? А, стига ред. Днес не ми е добър. Днес не съм късметлиец. Да изведем всеки... Ари да, трябва да изведем другите. Защо има земна мина? Защо има морски мина? Дали викам да отина този път и тук? Седи си там и гледа как гигантска кула по-голяма от нея. Просто трепери и крещи. Това не е умен план, ама. Добре. О, забравихме всеки дневната си...
награда и в момента ядем още мак. Други макуакули. Забравих, че тук има гигантските земни мини. Тук са... Не за гадните акули. Не. Добре, сега огладняваме и умряхме. Нека да продължим. Трябва да продължим все пак. The thing about it is you can make real cash out of it, big time. Ами добре, сега да продължим нашата игра. Добре. Йоу! Брей! Благодаря, игра! Не е сякаш... Добре. Сега да продължим... Много го мрада, посиди би наши деца гробните. Много са гадни! Ей! Гарен човек такъв! Искаш да умреш? Добре. О, не, аз не искам! Аз не искам да... О, стига да е! Да продължим. Ще сложи клипа на пауза и дано този път да не цъкна бутонът за изключване на клипа. Дано. Добре, сега да се махнем от тая акула. И защо тези са насякъде? Някой пуска ги? Не, защо пък тогава изобщо са живи? Искам да ги унищожа всичките! Не, помощ! Аха, сега кой е мъртъв, а? Гадното нещо за онези боржове или морски лъвове, както искате да ги наричате, е, че независимо колко е голяма вашата риба, като моята, която е маква акула, която е гигантска акула, все още ще ви атакува. Добре да съм проклетия Годзила. А, добре, тука. Гадно създание такова да мрева пада. Некои това ще има така. Аха, добре. Не. Стига, не искам да умра. Върли съм млад бърна. Ако още съм гладен след... Ууу, електрическа китара. Супер, добре. Сериозно е мода преминал тука. Има ли някакъв тайн вход? Не, това е самото дъното на океана. Поне тука. Айде, това не мога да се движа още напред. Трябва да се движа напред. Оле, ту е Skull Island, острова на черепата. Тук беше от един филм даже май. От бигте, от... Ако сте гледали филм за King Kong, на този остров беше станал всичкото на този остров. Skull Island, острова на черепа. Добре, събрахме доста точки, както да е. Сега. Ще спи на малко чай. Добре, мразя това създание, виждате ли? Това е морж. Защо ме атакуват? Аз съм по-голям от тях. Е, не ги мразя в същия живот, обаче в играта. Пък защо могат да атакуват всичко? Пък аз не мога да атакувам всичко. Добре, ами. Трябва ни още. За тази велика... Глава чук. Така ли се нарича?
Добре, как ти де? Да играем с рифовата акула, защото тя е доста мощна. Ама майче не е много мощна, всъщност сега като се замисля. След тая идва тигровата акула. Не, искам доста. Ама най-много, най-много, както казах вече, най-много искам това. Защото вижте, има, може да се видят даже краката и ръцете и самата му машка. Така ще да отиваме да играеме. Добре, ай. И добре. Скоро мисля да почнем сериал на Майнкрафт. Знам. Доста ще е хубав всъщност мач сериала, защото следвайки колко мотивационни клипчета на Майнкрафт съм гледал, би трябвало да имам супер готина стройки. Хайде, хайде, защо ми бъгва играта, не мога да се движа. Ей, най-накрая. Майко ми, мрази ги земните мини. Ари сега този проект викам да тръгнем там. Стига де! Не е честно. Знаете ли какво? Не, писна ми. Писна ми, писна ми просто. Не, писна ми, писна ми просто. Направо ми писна. Не. Не, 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 не. Писна ми вече. Някой път ще почнем Майнкрафт сериал след няколко дни. Сигурно. Ами ари се видим в следващия клип. Абонирайте се и лайк. Пожелавам ви приятен ден и довиждане.